Thank you.
0, 3. Serv. I te ne mogu! Četvrti servis na Tedo. Peti servis za Teodor. Дали ще ги накара да съжаляват, да се забравят кариерите, сега ще разберем. Той сервира. И това е пета точка! Шест сервис. И той ги прави луди! Ще има седмия въпроса. И той хвърля. Пожалуй, не беше продължена, но той е велик! Yeah, I'm gonna have it.
Thank you.
Lucio! Ai, sei! Yeah!
Don't yeah.
Yellow. Yeah.
Thank you.
Thank you.